Portugal é cinema. O que eu digo que fosse que vamos? O que eu digo que fosse que vamos? Ultra. Só um filme de pomos da Isvada, tipo. Gibornik. A tu guia nós te dê boca. Zobat, ti que finissem. Ah, mi prato que os petos a vadicite. За хранка за рибите правят. Само да го ръсат по Само пода на... кюспето го изяждат те. Само отпадъка. Те играт цел ден как ти играт. Аз не оставам. Що пъща? Много да им сега. Е, помислиш? Няко е време. Може да сега не съм играла с теб. Нали? Среща разбрахме, че човек се казва доктора. Явно е известен доктор. Изглежда и като професионален рибар. Може да краща? Той лови шарани, когато от другите има. Професионален рибар. Това си вади хляба ли? Еми има лодка. Това ли доктора? Да. Това ли го прави професионален? Има лодка? Има каравана, тента, джип. И поеме палатки. Аз пък като имам пушка, не съм професионален ловец. Искам да кажа, че е сериозен. Професионален любител? Да. Нов термин. Това са... Има професионални такива спортни рибари, или как се казват. Те правят тия захранки, дето даваме сумата и пари за тях. И измислят. Правят си компания, въдици. Вносни. Вносни, да. Реклама. Ами, ще си направим един язовир. Къде си го направим? Да си направим, ама... Да си не бе под най... Да си го зарибим. Аз съм за. Щом ще има риба. Колко време можеш да ядеш риба? Постоянно мога да ям вода. И аз така си мисля. Много обичам риба. И аз обичам. Ама ако се налага да ядеш всеки ден риба. Ако една и съща ще ти омръзне, ама може да ядеш различно. Значи бившото гадже на Мина. Пържена, строил, печена, маринована. Той ядеше абсолютно всеки ден готвише риба. Нали, примерно 7 дена седмицата може да яде риба и на 8-ния ден може да ти каже, е, вземем риба, от кога сме яли. Дори и свинско. Ама те май стягат багажа, бе. Има ли риба? Има във водата. Докато няма фанеш, не съм убеден. Фана ли са? Не, там може да видиш, има такива примери.